Пловдивския квартал Столипиново се налага да се справят с друг проблем – опасни сгради. 22 многоетажни блока в Пловдивския квартал са в окаяно състояние, защото от десетилетия мазетата им са пълни с вода. Жителите в района са силно притеснени, че при евентуално земетресение сградите могат да рухнат. Община Пловдив притежава 729 броя жилища на улица Сокол от общо 960, т.е. 76% от апартаментите са общински. Това дава право на общината да се разпорежда с всички решения. На 18 февруари 2016 кмета на район Източен Николай Чунчуков назначава комисия, която да установи състоянието на блоковете на улица Сокол. Март 2016 комисията извършва проверка и дава заключение. Експлоатацията на блоковете е изключително опасна. Нито един блок на улица Сокол до днешна дата е саниран. Повече от 25 години мазетата на над 20 блока в Столипиново са наводнени. Във всеки блок живеят близо 500 човека. Едно средно българско село. Всеки ден тези хора рискуват живота си, докато институциите си затварят очите и бездействат. На този етап няма за сега. Ако продължава така, наистина може да има такъв проблем. Но смятам, че тук може би близката година тази национална програма ще бъде отворена и тези блокове ще бъдат едни от първите, които ще се могат да се възползват. Тези блокове попадат в обсега на изцяло, може би, примахвани, след като бъдат направени от друга страна на улицата с тези социални домове, тъй като тези блокове, ако наистина се продължават така да се наводняват, може би ще бъде по-добре те да бъдат блок по блок примахнати, на тяхно място да бъдат изградени нови такива социални, защото те, ако не се санират и не направят както е блока на Елба, там много трудно някой да успее това да го направи. Защото... Вие знаете за този проблем? Ами, в известен смисъл да, значи още като станах кмет първите месеци, оттам извозихме от между блоковите пространства над 111 тона по блок. Не съм ходил на място, но отвънка съм ги виждал, не са потънали блоковете, общо взето трябва да се предприемат някакви ремонтни действия. Преценявам после с моите експерти какво може, какво не може, изготвяме предложения евентуално, това естествено отнема време и след това се представя пред законодателния орган на град Пловдив, а той е Пловдивски общински съвет. Там вече старейшините, така наречените, могат да вземат съответно дали да се предприемат необходимите мерки или нещата могат да вземат и друг развой. 10 юли 2025. С 15 гласа за, 5 против и 13 въздържали се, общинските съветници на Пловдив, или старейшините, както ги нарича кмета, не приеха предложението за основен ремонт или реконструкция на жилищните сгради на улица Сокол. Блоковете на улица Сокол са в състояние, което е опасно за живота. По стените растат мухъл и гъби. Водата тече навсякъде, а до нея има оголен ток, който всеки момент може да убие човек. Липсват стени и парапети, а мазетата са наводнени. Това не са условия за семейства, а още по-малко за деца. Живеещите там са оставени на разпада и на риск, който никоя институция няма право да игнорира. Уважаеми представители на местната власт, българската държава има слепи зони и най-тъмните от тях са местата, където живеят ромските общности. Това не е проблем с малцинствата, това е национален провал. Столипиново не е ромско гето. Столипиново е създадена предумишлено зона на бедност. Зона на бедност по нищо различаваща се от тези в Берлин, Рим или Ню Йорк. Целта е ясна – безусловен контрол. Когато цял район живее в неглижирани условия, провалът е институционален, не етнически. Вие съзнателно си играете с живота на повече от 10 000 българи. И ако някой от тези блокове се срути, вие рискувате гражданска война в сърцето на България. Хората там няма да се върнат към тишината. Вие имате избор да реагирате или да бъдете публично отчетени като институции, които са оставили собствените си граждани в разруха. Отговорът ви ще покаже дали сте част от решението или част от проблема.